вас ще упражним събиране. Само, че знаете, че в основата на всяко събиране на едноцифрени числа стои събиране на едноцифрени и на двуцифрени числа. И събиране на едноцифрени с двуцифрени числа. За да не бъде часа по-интересен, ще разделя само на два екипа. Това е екип А и екип Б. И за да бъде още по-интересен, двата екипа ще проведем състезание и пишем точките екип А и екип Б. А и Б. Състезанието обаче ще бъде с компютърна игра по математика. Има 14 нива. Ние ще започнем да играем. Който екип на компютърната игра се отчитат и точките и грешки. Трябва да работите много бързо, трябва да мислите много бързо.